Здравейте, скъпи приятели! Днес ще започнем с серия от нови ритуали, които ще възстановят нашите лични граници, нашето самочувствие и нашата емоционална стабилност. Когато ние ще бъдем благодарение на тези ритуали, господари на себе си и на собствения си живот, осъзнато ще контролираме всичко и няма да позволяваме да ни унижават, да ни обезценяват или да ни нараняват. Тъй като всеки човек е отговорен сам за себе си и в неговото пространство и с него се случва само това, което той позволи да се случи, но нарушените лични граници от самото детство пречат. И човек не може просто да живее щастлив, защото има психологически блокажи. С тази серия от ритуали, които ще направим, ние ще възстановяваме нашето самочувствие, нашите лични граници и нашето щастие. И така започваме. Призовавам самия Творец с най-чистата енергия, всички негови поностаси на лечителство, целителство и всички ангели и архангели и всички сили, които са нужни за този ритуал. Те знаят кои са и сами ще дойдат. Това са космическите архангели, небесните, земните, както и всички поностаси на самия Творец. И така започваме. Влизаме в пространството, в което аз и всички, които ме слушат, са били заченати. И в това пространство се разгръща във всички наши минали животи, когато сме били зачевани, по рода всички наши предци, които са били зачевани, и в сегашния живот, когато нас са ни зачевали. Тъй като това са такива програми, които се придават и много зависи какъв ще е живота на детето от момента, в който майката е разбрала, че е бременна, как е приела самото дете, как бащата е реагирал, каква бременност имала жената и прочие. И започваме оттам. Унищожаваме всички негативни емоции от момента на зачатие на мен и на всички, които ме слушат, от всички минали животи по рода и сегашния живот. За рода отговаряме за това, че както вашата майка е била зачената, тя вече има такава структура и автоматически я придава на вас. Тя е получила такава структура от своята майка. И ние за това ровим по рода, за да може да унищожим тая верижна реакция, която е много негативна и пагубна. Примахваме всички негативни емоции, всички негативни програми, всички всевъзможни травми, които аз и всички, които ме слушат, сме получили в момента на зачатие и по време на бременност. Бременността на майката. Унищожаваме всички негативни реакции, емоции, които са преживени, страх, уплах, стрес, който е преживяла майката, и оставаме само всички положителни емоции във всички минали наши животи, по рода и в сегашния живот. И примахваме всичкото негативно кълдъство, видъство, магически, енергетически негатив, всичкото зло, вълшебство, всички порчи, проклятия, сглас, завист, злост, слава, дела, мисли, всички порчи, проклятия, всички пожелания, желания, всички негативни емоции, насочени към нашите майки и нас по време на бременността, тъй като всяко магично действие, всяка негативна енергия я поема детето, когато е насочена към майката, тъй като детето има интерес да се роди, майката трябва да бъде защитена и затова всичко отива в детето и това се нарича вътреутробен негатив. Закриваме всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход, всички негативни същности, ларви, всички гробишни, демонични, адски, дяволски структури. Изцяло примахваме духа на злото от мен и всички приятели, които ме слушат, от всички наши минали животи по рода и в сегашния живот. Пълно изцеляване и освобождаване и започва да се
възстановява матрицата на щастливата съдба. Влизаме в момента на раждането, когато ние сме се родили, какви емоции са се случвали около нас, какви хора, тъй като детето в момента на раждането си е като гъбка, т.е. с енергоинформационна програма за околната среда 0. И започва да гледа и да възприема програмите, които се случват около тях. Това са отношенията на майката и на бащата. Първо, реакцията на майката по време на раждане. Всичката болка, всичките негативни емоции и страдания, ако имало такива тежки и сложни бременности, и аз или всички, които ме слушат, сме били по някакъв начин травмирани, се закриват и се освобождават от всички наши минали животи по рода и сегашния живот, както се закрива и програмата мъртво родено дете, тъй като много от нас, когато сме се опитвали да слизаме на земята, може в други животи да сме се раждали мъртви или да сме били абортирани, както и майката и бащата може да са говорили за аборт, когато майката е била бременна. Закриваме всички тези травми и страх от смъртта, всички програми на мъртво родено дете и абортирани деца се закриват. От мен и всички, които ме слушат, от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Закриваме всички негативни реакции на бащата, които са могли да възникнат относно нас и нашето съществуване, както и всички негативни реакции на майката относно нас и нашето съществуване, на мен и на всички, които ме слушат, от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. И започваме да разглеждаме отношенията между майката и бащата. Закриваме всички негативни събития, файлове и програми, които може да сме възприели от нашите родители, отношенията между тях двамата. От всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Закриваме всички негативни програми, отношения, събития, които може да сме видяли в отношенията на нашите родители с техните родители. Закриваме всички негативни програми, които сме видяли в семейството от нашите родители, баби, дядовци и околната среда, които пречат на нашата успешна самореализация от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Закриваме всички програми на саморазрушение, които сме възприели от рода, от всички наши минали животи, от околната среда и от сегашния живот. Закриваме всички програми на вредни навици и вредни начини на живот от всички наши минали животи по рода и сегашния живот и всички файлове на лошо настроение, агресия, скандали, ревности, обиди и всякакви негативни събития, отношения между хората, които може да сме възприели. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот и висшите сили, Твореца и всички лечителски сили закриват тези файлове и поставят тези, които са ни изначално настроени и те са позитивни, уравновесени, на щастие, на здраве и на хармония. Оттам започваме да чистим програмата, отношението на нашата майка към нас. Каква е била нашата майка? Закриваме всички събития и програми, когато нашата майка е била прекалено взискателна към нас. От всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всички събития, когато нашата майка е била критикуваща към нас и се държава критически към нас или към други хора. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Свръхгрижовна майка, която гледа детето си като цвети в саксия, прекалено голяма опека има и прекалено е старателна. Закриваме всички тези програми от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Затворена в себе си майка, която не може да изразява чувствата си, не знае как да взаимодейства с детето и с околния свят. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. И жестоката майка, всички прояви на жестокости на нашата майка към самата нея, към околния свят, и близките или към нас. Закриваме тези събития и програми от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Остават само събитията, когато майката е била любяща и приемаща.
закриваме и започваме да изчистваме програмите, които сме получили от самото си раждане. Първоначално ние получаваме всички негативни програми от рода. Закриваме всички рамки, разрушаваме програми, които сме възприели от нашия род и са негативни, ограничават свободата, мисленето, образованието и развитието на самата душа. Закриваме тези програми от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. След това закриваме всички програми на религиозни ограничения и религиозно програмиране, което сме получили, и тези блокажи, прегради, препятствия и магични въздействия, които има в религиозните и григориални структури, имат вредни неща, тъй като самата религия е тълкувана, измислена от хора и много от писанията са тълкувани от хора. Има си там неща, които пречат или примерно са си отживяли своята актуалност и следователно някои блокажи пречат сега да бъдем актуални и да се развиваме. Закриваме всички тези програми на религиозно програмиране, оставяме само полезните програми, които са градивни за нас. След това примахваме всички програми, които може да сме получили негативни в яслата, в детската градина, в училището. Това е социалното, обществено програмиране, когато на детето му се налага какво трябва да бъде, как да се държи, какви ограничения и изисквания има в обществото, и това се нарича закриване на стадното мислене. Всички програми, които пречат на човека да бъде уникален, се закриват, всякакво обществено програмиране. След това приятелския кръг. Закриваме всички негативни програми, които може да сме възприели от приятелите и хората около нас, от приятелските и обществените кръгове. Закриваме, оставаме само полезните програми. Закриваме всички негативни програми, които са медийни. Това са по новини, по сериали, филми. Всички негативни, саморазрушителни, ограничаващи програми ги закриваме. Както и закриваме всички ролеви саморазрушаващи програми, програмата жертва, програмата агресор и програмата спасител се закриват от мен и всички приятели, които ме слушат, от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всички образователни рамки, норми и негативни програми, които пречат на човека да бъде любознателен и да се учи и да развива своите хобита и интереси, ги закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всички сексуални и норми такива, които блокират сексуалността на човека, унижават го и му пречи да се разгръща, да има щастлив и здрав сексуален живот, да се наслаждава на себе си, на партньора си, на собствената си сексуалност, се закриват. Всички негативни програми и блокажи се закриват, а също така и всички норми и програми за външния вид и физическото здраве се закриват. Това са програмите, когато обществото налага как да изглеждаш, как да се обличаш. Ако ти не влизаш в тези норми, следователно не си красив. Примахваме всичкото това програмиране, всички тези програми, подпрограми, структури, програми от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. И влизаме в нашите емоционални граници. Всеки път, когато са ни обезценявали като личности и са ни принизявали и са ни казвали, че не сме достатъчно добри, когато са ни оценили с минус, за който и да било в нашия живот от датата на раждане до ден днешен, ги закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато са ни манипулирали, закриваме всички ситуации, травми и програми, които сме преживели, и също програмите, които ни карат ние да манипулираме, закриваме. Всеки път, когато сме били подложени на емоционално насилие, закриваме от всички наши минали животи по рода
и сегашния живот. Закриваме програмите на унижение. Всички събития, структури и травми, когато са ни унижавали по какъвто и да било начин, закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Закриваме програмата Gaslighting. Това е когато, примерно, детето падне и се удари, а майката казва: дай да ти го цункам, да ти мине. И детето казва: ма то не ми мина, майката казва: цунка го мина, нищо ти няма, нищо ти няма. Това е всеки път, когато на бялото казват, че е черно и човека не може заради този газлайтинг да възприема и отработва собствените си чувства, и това пречи в живота му да се ориентира кое е добро и кое е зло за него и да напуска ситуациите, които му носят болка. Закриваме всички тези програми газлайтинг в всички наши минали животи по рода и в сегашния живот. И всеки път, когато са обезценявали нашите чувства. Това е когато, примерно, детето трябва да казва някакво стихче, например, в училище и се притеснява. И докато отиват на училище, казва на майка си: много ме е страх, как ще кажа стихчето, да не го забравя, да не се изложа, да не ми се смете. Тя му казва: я стига си ми говорила глупости, всички казват стихчето, само тя не казва, страх е било. Я стига глупости. Закриваме всички тези ситуации или всички наши минали животи по рода и сегашния живот, когато са обезценявали значими за нас хора, нашите чувства. Влизаме в интелектуалните граници. Всеки път, когато са обезценявали нашите знания, по какъвто и да било начин, където и да било, закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Закриваме всички програми и травми, които са се случвали с нас, когато са обезценявали нашите способности. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато са обезценявали нашите действия, закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато са обезценявали нашето мнение и мисли, закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. И всеки път, когато сме ставали жертва на диагнози. Това е, например, когато детето направи някаква биля, например бутне чаша и я щупи. За съжаление, и аз съм правила тези грешки, защото мен така са ме възпитавали, реагираме първосигнално и не оценяме действието на детето. Така, нали, трябва да си по-внимателен, бутна чашата, може да се порежеш, а се започва: толкова си ни похватен, как можа да ръцете да ни са ти там в едното място, тъпанарка, смутанячка, тъпа ли си, ква си, кьорава ли си. Нали, когато слагат диагноза на човека и не критикуват действието, а критикуват самия човек. Закриваме тази програма от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато са нарушавали нашите духовни граници. Всеки път, когато отношенията са били такива ясно очертани в негативен смисъл. Значи, ако ти не слушаш, няма да те обичам. Ако не слушаш, ще те накажа. Добрите деца имат всичко, лошите нямат нищо. Ако не вадиш хубави оценки, иначе за нищо не ставаш. Ти си слабак, двойкаджия, тъпак, така ще си мислят хората за теб, така ще възприемат, и аз така ще възприемам. Тоест, всеки път, когато са слагали условия, за да бъдем приемани и да бъдем обичани. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато не са ни приемали. Това е когато са ни казвали: ти си прекалено буен, стани по-кротък. Ти си прекалено импулсивна, стани по-разумна. Нали? Когато ти казват как трябва да се... не те приемат такъв какъвто си и непрекъснато ти критикуват, искат да те променят. Закриваме тези събития и програми от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато ни налагат стандарти на поведение. Примерно, момичетата ходят само с поли. Момичетата не се катерят по дърветата. Момчетата не плачат. Момчетата не си показват чувствата. Нали, всякакви такива наложени стандарти
се примахват от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато са ни подмамвали да постъпим по някакъв начин и сме ставали жертва на чужди манипулации в нечии интереси. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато сме били подлагани на насилие за нещата, в които вярваме. Например, ти вярваш в природата, на теб ти казват не се вярва в природата и ти налагат критерии. Нали? Това е пример. Съзнанието разчита от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато са ни унижавали за нещата, в които вярваме и нещата, които възприемаме. Всичкото унижение в нашите духовни граници и упреци ги закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. И всеки път, когато са ни твърдяли, че не съответстваме на духовните норми, примерно, прекалено си весела, тук не можеш да си позволяваш да подскачаш, не можеш да се държиш така, трябва да се държиш по определен начин, не бива да си прекалено чувствителна, не бива да си показваш чувствата, смееш се неприлично, викаш прекалено високо, нали? Излагаш се, какво ще си помислят хората за теб, закриваме всички тези програми на несъответствие във всички минали животи по рода и сегашния живот. Това е всеки път, когато са ни сравнявали с някой друг. Виж мимито колко е кротка и умна, пък ти виж каква си парцала, намърла, не знам си какво. Нали, от този сорт. Виж как Петя се учи или Мишо, как учи, как играе, а ти виж са. Нали, всички тези събития, програми и травми ги закриваме от всички наши минали животи по рода и в сегашния живот. Влизаме в физическите граници. Всеки път, когато са ни били или сме претърпявали физическо насилие във всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато са ни лишавали от свобода. Когато, примерно, са ни затваряли в шкафа или са ни карали да седиш тук на стола и няма да мърдаш, седиш там въгъла и няма да мърдаш, няма да играеш една седмица с децата, ще седиш вкъщи през прозореца, наказан си. Закриваме от всички наши минали животи по рода и в сегашния живот. Всеки път, когато са ни душили, много често се хващаме за врата, опъваме уши и прочие, закриваме всички тези състояния от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Също така и когато са ни блъскали и са ни избутвали от някъде, закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато са унищожавали или повреждали нашето имущество, без значение кой и в каква ситуация се е случвало, или сме ставали жертва на кражби и загуба на имущество, закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато са ни оставили в опасност или сме се изгубвали и сме се чувствали в опасност, закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. И всякакви недопустими докосвания, които сме преживяли, които са нарушавали, нали, когато са ни пипали и на нас не ни е било приятно, най-често тия пример е с гъдела. Детето има много гъдел и всички го тормозят с гъдел. Когато, примерно, нещо не е както трябва или искат да издевателстват или си мислят, че се шегуват, а то не е просто шега. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всичките физически травми, когато сме падали, изплашвали сме, бил е застрашен нашия живот, примахваме всичкия стрес от катастрофи, падане, от високо, удряне или всички възможни физически такива травми от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всички сексуални граници сега започваме да оправяме. Всеки път, когато сме подлагани на насилие, каквото и да било сексуално, от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Насилие се нарича, когато ти, примерно, за да се харесаш на партньора, правиш неща, които не искаш. Например, той иска анален секс, на теб не ти харесва, обаче ти, за да не го загубиш и да не реши, че си смотана, му даваш дупи.
Това също е насилие, което ти сама си причиняваш и твой мозък таксува твой партньор като насилник и таксува акта като изнасилване. Закриваме всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато в сексуалния ни живот са ни принуждавали да правим нещо. Примерно ти казваш, не искам нещо да ми правиш, обаче партньора не се съобразява и ти го прави. И те принуждава чрез шантаж или заплахи. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот всичките сексуални насилия, принуждаване, шантажиране и заплахи. Закриваме и изцеляваме всички наши икономически граници. Всеки път, когато са пренебрегвали нашите потребности, поради каквато и да било причина, закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато са ни лишавали по каквато и да било причина от финансови средства, закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато сме ставали жертва на манипулация от някой, за да отнеме нашите средства или материални блага, или за да ни продадат някой боклук. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всички програми на дългови задължения, кредити, когато сме изпадали в ситуация, когато сме длъжници, закриваме, или когато някой нещо ни даде, мисълта, че ние сме му длъжни. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато са ни лишавали от правото на глас, това много често се случва в детството, когато там в празници детето си е събрал парички и иска да си ги изхарчи както той реши, а майка му и баща му не му дават. Някой път ги взимат парите. Всичко това е лишаване от правото на глас, как детето да разполага със своите лични средства. Закриваме от всички наши минали животи по рода и в сегашния живот. И всеки път, когато са ни оставили в икономическа, финансова и материална безпомощна ситуация, когато сме преживяли стреса, че нямаме пари, че нямаме храна и няма кой да ни помогне и сме търсили помощ от близки, а те са ни отказвали поради някакви причини. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Закриваме също всички програми на уплах, стрес, гняв, изненада, предателство и всички негативни емоции, които сме изживяли във всички наши минали животи по рода и сегашния живот, както и насилствена смърт или смърт при нещастни случаи, както и всякакви травми, когато сме щупвали ръце, крака или сме пострадвали по много лош начин. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. И започваме сега. Закриваме всички ситуации, в които нас са ни сравнявали с други деца, като са обозначавали нашите минуси. Виж, например, Мимито колко е умна, пък ти колко си проста. Мимито научи това стихотворение още от първия път, като го прочете, ти тук 15 пъти го четеш, не си го научила, тъпа ли си, проста ли си, смотана ли си, каква си. Всички тези събития ги закриваме и програми от всички наши минали животи, по рода и сегашния живот. Всеки път, когато не са удовлетворявали нашите емоционални потребности, значими за нас хора. Например, нашите родители са били възпитавани така от своите родители, че дете се целува и гали само когато спи, да ни са разглезило. Много пъти, когато сме искали да ни гушнат, да ни утишат, са ни отхвърляли, за да ни разглезят. Закриваме всички тези програми, всички минали животи по рода и в сегашния живот. Когато не са ни приемали такива каквито сме, всеки път, когато сме се нуждаели в прегръдка, целувка, любов, нежности, закриваме всички тези програми от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато сме заслужавали любовта и уважението на нашите близки и значими за нас хора, закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато са ни обиждали
който и да било ни обиждал. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато сме били в страшна за наша ситуация и не са ни защитавали. Например, в училище се случва това много често. Детето има конфликт с учител, той не постъпва правилно, отива си вкъщи, оплаква се, казва, че том учителката така казва, значи тя е правата, а ти не. Детето остава безпомощно и закриваме всички тези програми от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато в семейството сме, или където и да било, сме страдали, сме търпяли несправедливости относно нас или сме ставали свидетели на несправедливи постъпки и лоши постъпки около нас. Закриваме тази програма от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всеки път, когато сме били в ролята на спасители, двама се карат, ние търчим да ги сдобряваме. Или майката и бащата се карат, а детето търчи да ги сдобрява и да ги спасява. Или каквато и да било подобна ситуация. Закриваме от всички наши минали животи по рода и от сегашния живот. Тук има много негатив. Чак ми се раздруса ръката. Неконтролируемо. Значи бая спасител има тук. Когато си в ролята на спасител, много често започваш да влизаш в отношения с наркомани, алкохолици и всякакви такива бедни мъже или жени, които не могат да се оправят в живота и вие ги взимате да ги спасявате, защото си мислите, че те между вас, че те не могат да се оправят без вас. Гледайте какво се случва. Така, закриваме и всички програми на алкохолизъм, на хазарт, всички програми на пиянство, на наркотици, на ниско самочувствие, на подчинение, на зомбиране, НЛП програмиране, хипнози, зомбиране. Всичките тези програми ги закриваме, както и всички магични въздействия, които израждат самата същност на човека и са правени така, че да бъде човека друг. Например, ти си много позитивен и искат да те направят да страдаш. Ти, примерно, не пиеш, но те правят алкохолик. Закриваме всички тези негативни програми, всички наши минали животи, по рода и сегашния живот и закриваме всички посегателства, всички магии, поръчи, проклятия, сглаз, завист, злост, пожелания, желания, завист, слова, дела, мисли, всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, от всякакви източници, всякакви подселенци, замки, закълцовки, структури негативни, от всички програми, от всички наши енергийни структури. И всичко, което краде нашата енергия, извършва се 100% обратка на врага във всички наши минали животи по рода сегашния живот. Това продължава да доруса яката. Всеки път закриваме всички програми и се извършва 100% обратка, когато са извършвали критика за нашата външност, когато са ни наричали грозни, тъпи, дебели, целенасочено, за да ни унижат. Всички тези програми си заминават там, откъдето са дошли. Всички лоши пожелания, желания, зависти, злости, всичката негативна енергия си заминава там, откъдето е дошла, безвъзвратно и завинаги. И започваме да чистим структури, които се наричат патерни, негативни установки. Това е когато човек има програмиране за негативно мислене и не може да разсъждава по друг начин. Едното е когато имаш филтрация. Ти се фокусираш, когато имаш филтриращо мислене, програмата филтрация, ти се интересуваш само от негативните детайли на нещата, като игнорираш хубавите. Например, отишла си на пикник, било е супер, изведнъж е завалял дъжд, ти забравяш, че било хубаво до дъжда и решаваш, че то пикник е бил ужасен, защото е завалял дъжд. Например. Или когато, примерно, шефът ти каже, работиш перфектно, обаче искам да работиш по-бързо, ти не чуваш, че работиш перфектно, само чуваш, че работиш бавно и ти се разваля настроението. Закриваме програмата филтрация
от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Поляризирано мислене. Това е когато всичко е в рамки черно-бяло, всичко е или добро, или е лошо. Мъжете се делят на добри мъже и на скъпаняци. Хората се делят на добри хора, на лоши хора, на честни и на нечестни и средна работа няма. Вие сте перфекционисти, длъжни сте да бъдете безупречни и не правите нищо, с което не сте сигурни, че няма да се случи перфектно. Закриваме от всички наши минали животи, по рода и сегашния живот, програмата поляризация в мисленето. Свръх обобщението. Когато правим обобщение въз основа на нещо преживяло, например, имали сте лоши отношения с човек на име Гошо. И от тук нататък всички гошовци са пълни с мутаняци. И се запознаваш с някой човек и той казва: аз съм Георги, приятно ти е. Георги? Аха. Нали, педерас, значи. Или скорпион. Всички скорпиони са изроди, всички риби са мухлювци и прочее. Закриваме тази програма. Свръх обобщение от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Когато четем мисли, без да обясняваш, без обяснение на обкръжението, вие знаете какво си мислят. Значи, той се държи еди как си, значи вече не ме обича. Без да ви идва на акъла, че човек може просто да не е в настроение. Що ме нацупен и ме гледа безизрано, значи спрял да ме обича. Щом в началото на връзката правихме секс 5 пъти в седмицата, сега правим 3 пъти, значи той има любовница. Нали, това е когато мислиш вместо другия човек и му четеш мислите. Закриваме тази програма, четене на мисли от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Следващата програма е мисли за катастрофа. Очакваш само лоши неща да ти се случат. Непрекъснато сте в стрес, че ще ви уволнят от работа, че ще останете без пари, че ще качиш килограми, че няма да те харесат. Винаги, когато сте били някъде, където е на ново място, ви пука как са ви възприели, какво мислят с другите за вас, как сте се представили, да не би да сте се изложили, защото от вас ви е страх, добре ли сте били облечени, какво си мислят другите и дали няма да говорят някакви лоши неща зад гърба ви. Страх от нещо лошо. Закриваме тази програма от всички наши минали животи по рода и в сегашния живот. И програмата при увеличаване, когато от мухата правим слон. Закриваме тази програма от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Следващата програма е персонализация. Когато смятаме, че всичко се върти около нас. Отиваме примерно на работа и колежката нещо не е на кеф, значи сигурно ми е сърдит. Сигурно не ме понася. Тази гад как се е надула. Няма да ми каже здрасти, какво ме гледа с тази крива физиономия. Значи нещо с мен не е наред. Или мъжа ми тази сутрин стана много набързо от леглото и духна. Седя в туалетната половин час, после влезе в банята, облече се, изчезна на работа, без да ми каже чао, без да ме целуни, значи тая гад или не ме обича вече, или нещо ми е ядосана, или нещо ме обидена. А човека реално е станал, имал е разстройство, тичал е в туалетната, за да ни направи биля, седял е там, защото има узор, после се е изкъпвал, видял е, че няма време, закъснява за работа и изчезва. Давам ви пример, закриваме всички тези събития от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. И другата програма е длъжностна, когато вие смятате как човек трябва да се държи, какъв трябва да бъде и не приемате различно поведение от това, което вие сте измислили, наложили и възприели. И ходите, налагате на хората как да се държат, учите ги, правите им забележки и не ги приемате, такива каквито са. Закриваме тази програма от всички наши минали животи по рода и сегашния живот.
И примахваме всички блокажи, препятствия, негативни въздействия и програми, които пречат да вземем решение да изменим своя живот. И тези програми може да са като блокажи от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всичко, което нарушава нашите граници и ни пречи да ги обозначим правилно и да отстояваме нашите права и нашето пространство пред другите, закриваме всички тези програми от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Това са програмите на страх, на вина, на срам, страх от отхвърляне, страх от изоставяне. Закриваме всички тези негативни програми, структури, програми, подпрограми, всевъзможни негативни, които нарушават нашите граници на личното пространство и нашата цялост и ни карат да се оценяме ниско, имаме ниско самочувствие, чувстваме се по-ниши от другите, угодничим, стараем се. Закриваме всички тези програми, които ни карат да правим така или да прощаваме неща, които не се прощават и ги закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всички програми, прегради, препятствия и причини закриваме, които ни пречат да се избавим от всички наши патерни, наши програми на мислене. Всичките причини за нашето негативно мислене ги примахваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот, от корен ги унищожаваме. Също така започваме да издирваме всички наши психологически травми от детството, от юношеството, всичко, което се нарича травма, травмира и пречи да бъдем щастливи, успешни хора и закрива пътищата ни на щастлива любов, на щастливо семейство, на успешна кариера, на богатство, на щастие, на здраве и причинява всякакви симптоми в тялото, психически, физически. Ги примахваме, всичко, което причинява депресия, тъга, мъка и всякакъв психически дискомфорт и програми на суицид. Закриваме всички наши програми, всички тези деструктивни програми на саморазнарушение и унищожение, както и закриваме всичкия негативен диалог, който водим и всички негативни мисли и убеждения, които имаме за себе си и за околния свят. Закриваме всички причини за ревности, за ниска самооценка и се възстановяваме изцяло. Закриваме всички тези деструктивни програми на ниско самочувствие, на неувереност, на страх от критика. Закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Примахваме всички негативни емоции към нашите родители, майка, баща, баби, дядовци, значими за нас хора. Това са обида, гняв, чувство за вина, срам, ревност и всички други всевъзможни негативни емоции, които можем да изпитваме към майка си, баща си и нашите близки и значими хора, както и към бившите партньори, които сме имали. Закриваме всички негативни травми от опита, който сме придобили в общуването с приятели, с значими и любими за нас хора, в любовта, всичките провали, травмите от провали в нашите мечти, в работа, всеки път, когато нещата не са се получавали така, както сме искали ние и сме се шокирали, закриваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот. Всички прегради, програми, причини, блокажи и структури, които пречат на нашата емоционална, психологическа автономия, щастие и успех във всички сфери в нашия живот, ги примахваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот от корен. Всички програми, прегради, въздействия и блокажи, които пречат да обичаме себе си такива каквито сме, да се приемаме и да се обожаваме, ги примахваме от всички наши минали животи по рода и сегашния живот от корен. Всичко, което пречи на връзката с висшите сили и с висшия ни аз, вътрешния ни диалог и блокира каквито и да било наши таланти
от всички наши минали животи, породи сегашния живот, ги закриваме. И започва пълно структуриране и възстановяване на нашата емоционална, психологична и енергийна свобода. Възстановяват се нашите емоционални граници. Ние ставаме уверени, щастливи и успешни хора. И лечението, изцелението ще продължи толкова дълго, колкото е необходимо, до пълното изцеляване и възстановяване от всичкия негатив, който сме придобили във всички наши минали животи по рода и сегашния живот, пречи на нашата самооценка, на нашето самочувствие, на нашето щастие, успех и богатство, и до пълното примахване на всички последици от този негатив, както и възвръщането на всички изпуснати блага и събития, които са значими за нас, както и хората, които сме загубили поради една или друга причина от страх или външни намеси, и до пълното възстановяване на щастливата матрица на съдбата. Така да бъде во веки веков и във всички времена, докато свят светува. Амин, амин, амин. Благодарим. И се възстановява изцяло нашата щастлива звезда и съдба. И от днес нататък ние сме красиви, щастливи, богати, обичани, успешни, известни, имаме успешна кариера, имаме много таланти, имаме стремеж към самореализация и израстване, активира се закона на еволюцията. От ден на ден ставаме все по-добри, по-успешни, по-щастливи, по-красиви. Примахват всички физически увреждания, които са причинени от психологически, енергийни и негативни програми. Всичкото здраве се възстановява. В живота ни има само добри и добронамерени хора. Нашето пространство е безопасно, ние сме справедливи, умеем да се пазим, не изпитваме страх, имаме високо и здраво самочувствие и самооценка, приемаме си такива каквито сме, имаме богати и щедри покровители, доволни клиенти, ежедневни и стабилни доходи, толкова с пари, колкото са ни необходими, за да сбъдваме всичките си мечти. Имаме успех с противоположния пол, имаме богат, успешен, верен и добър и разбиращ партньор, имаме красив, щастлив, богат и топъл дом, красиви, щастливи, здрави, успешни деца, красиви, щастливи, здрави и успешни внуци, и всичките ни близки са добре. И сега, тъй като много от нас имат деца, примахваме всички негативни програми, които и постъпки наши и събития от моите деца и децата на всички, които ме слушат, като примахваме всички травми, които сме причинили на нашите деца, и всичките ни негативни програми за нещастен живот, които сме придали на нашите деца, и ги активираме в чистката във всички техни минали животи по рода и сегашния живот, както активираме изчистването на нашите майки, бащи, баби и дядовци и членовете на нашия род, за да може да се изолираме от всичкия негатив. И тръгва чистка по рода, която изолира всички гнили ябълки, тъй като в рода, ако има лош човек, който постъпва лошо, неговия негатив, лошите постъпки се връща в рода и се разпределя върху всички други хора и членове. Събираме всичкия негатив, който е чужд, всичката чужда карма, я връщаме там, откъдето е дошла. Тези неупокоени души, които са били лоши и са заседнали в рода, си събират всичката карма и си я взимат да си я плащат сами. Ние не сме длъжни да им я плащаме. Тези, които сега се занимават с вредителство, се капсуловат от рода и си прибират всичкия негатив да си го плащат сами. Предпазват се всички невинни хора, които висшите сили преценят, че са невинни. Тези, които вече са били лоши, но са се природили, имат нов живот, си събират всичкия негатив и да си го плащат в новия си живот или където и да се намират, във всички измерения, където се намират. Негатива си има име и собственик и знае къде да отива. Освобождаваме се изцяло, рязваме всички негативни канали от мен и всички, които ме слушат, от нашите деца и родители, и оставаме само силните корени и блага на нашия род,
за да рефлектира върху нашия живот. Благодарим на всички сили за изцелението, освобождаването и за новия живот, който ни предстои и който ще е чудесен, изпълнен с радост, хармония, успех, финансов просперитет, любов и сбъдване на всички наши мечти. И нека нашия собствен негатив, който ние сами сме си произвели, висшите сили да го вземат, го даряваме на Вселената за преработка и да се трансформира в положителна енергия за цялата планета и за всички хора. В любов, здраве, късмет, щастие, финансов просперитет. Това е нашия дар. Даряваме го, освобождаваме се, изцеляваме се. И всички наши лоши постъпки, които сме направили, също изпитваме за тях вина и тях неутрализираме. И се освобождаваме и ставаме цялостни, свободни и щастливи хора. И получаваме защита от висшите сили на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена и измерения и защита от висшия ни аз и се възстановява връзката с нашите наставници, учители, пазители, хранители и изначалните сили, които отговарят за нас. И това е най-здравата защита, която можем да получим, която не е външна, а е вътрешна. И се радваме на здрава аура, възстановява се аурата, възстановяват всички системи и органи на тялото, всичката психоматика изчезва и всичкия стрес. И се ремонтира и възстановява изцяло цялата моя енергийна структура на моите близки, деца, родители, баби и дядовци, както и на всички приятели, които ме слушат, техните деца и техните близки, деца и баби и дядовци и се възстановява изначалната програма, която Твореца ни е дал. Благодарим. Амин. Това канала ще си работи толкова дълго, колкото е необходимо, дори сред изгарянето на огъня и на приключването. Благодарим на силите, благодаря и на вас, тъй като този ритуал първо го тествах, да знаете, че е доста тежък. Ако се почувствате зле, продължавате да го гледате колкото се може повече, за да се изринва цялата тази структура и всичкия негатив. Няма как да ви навреди. Колкото повече го гледате, толкова по-добре. На принципа е на всички други ритуали. Когато един път го гледате осъзнато, казвате си името, може да казвате тук името на вашия мъж и на децата ви. Имате права там. И той ще работи. До нови срещи, успех на всички и ще има още нови неща. Обичкам си ви. Чао!